Неговата звезда изгря в ефира на BTV преди 16 години, а нейната преди 2 на подиума на конкурса Мисис Европа. Мисис Европа, нали се усеща на къде на нещата? Събра ги песен, тези двама души, в която той е композитор и изпълнител, а тя текстописец и момичето от клипа. Да видим баладата «Цялата любов» за първи път в телевизионен ефир, преди да си поговорим с Владо Димов и Емилиана Стоименова. Лятото гравирам силуети, китара теб и арабя, а дрехите ми сгънати в куплети превръщат любовта ми в суета, че може в края му да тръгнеш някак изведнъж и после ще рами безкрайно най-топлия и летен дъжд. Остани, остани, дай ми цялата любов и бъди във всичките ми дни. Разбери, разбери, че е нямало преди, преди да бъдем аз и ти. Владо Димов и Емилиана вече са при нас. Здравейте, милички. Емилиана, ще ти отговоря на въпроса. На къде гледаш? Гледаш към нас. И те те снимат. Виж, хора тук са застанали оператори, снимате. Айде, честита песен. Айде, мерси. Това всъщност ви е първата съвместна, така да се кажеш. Тя е първата в живота ми като цяло. Разкажи, защото ти си двигател, разбирам, на този проект. Да, да, аз съм двигателя. От мен започна всичко. Аз написах текста преди миналото лято, всъщност го написах. Подарих го на Влади и му казах, ето ти почва, върху която да се вдъхновяваш. И всъщност той не обърна много внимание. Каза, страхотен, невероятен, уау, да, благодаря много. Похвалите. Да, похвали ме и всичко замря. И ти имаш мислят около 9 месеца, аз реших да направя музиката. Да родиш! Да, така е много разсеян като цяло. И въобще морските емоции така го бяха завладели лятото, когато аз му подадох текста. А ти не го ли проконтролираш от време на време? Еми, вече есента почнах да го контролирам. Какво му разправяш? Айде сега, какво правим с тази песен? Този текст, ще му обърнеш малко внимание, не искаш да се вдъхновиш. И днес така, утре така, докато събудя дяволчето в него. И стана да е, събудих го. Един ден извън и каза, готов съм за 10 минути. А даже всъщност преди това ми каза, какво става един текст, ще ми го пратиш и пак, че го нямам. Даже вече да чуем и мъжката гледа точка. На тия 9 месеца какво се случваше в душата твоя? Разсеян бях, разсеян съм си. Сега мога да кажа, цял живот съм бил такъв. Ами то, нали, знаете, в това време COVID, бля. Човек изпадна в някаква апатия, бях изпаднал, но така тя ме събуди, Еми. Доста често ме ръчкаше. Накрая по главата така ме удари с текста и вика, вземи се дни, напиши нещо. И тебе как ти дойде наистина толкова бързо да го напишеш? Не знам, някаква... Да напишеш нещо, музиката. Удари ме някакъв гръм, не знам, смисъл, това е абсолютна магия. Аз първо се притеснявах, защото никога не съм композирал по текст. Винаги съм правил, композирал с китарата или с пиано музиката и след това давам да ми напиши текст, но тук стана обратното просто. И даже имаме още една такава песен, защото тя има стихосбирка. Сега пък аз ще ръчкам, защото тя пък има книга, която трябва да издава. За тия неща пише страхотно, направихме и втора песен, която след няколко месеца ще пуснем. Всъщност, преди да започнем с това парче, в годините, говорейки с него, той ми е подавал негова музика, върху която аз да се упражнявам да пиша текстове. И действително упражнявала съм се и съм му подавала. Просто сме репетирали по някакъв начин. Mm-hmm. Може би сме озрявали за този момент. И впоследствие вече, когато аз написах текста, решихме да изпробваме обратния вариант и той се оказа по-успешен за нас. И даже втората песен, която я направихме след това, вече толкова се вдъхновихме, беше написана текста за втората песен, е написан по негова музика.
Тоест обратния вариант сме го разиграли. Но когато му подадох текста, напасвайки се с музиката, той направи съвсем нова музика. Отново под стария вече изпробвам вариант. И стана по-добре. Да. Това ще го видят, ще го чуят и видят слушатели. А сега за тази прекрасна балада, разкажете подробности. Тази. Как се засне Точо, къде се засне, кой взе участие. Разбирам, че му изненада. Еми е трябвало да форс-мажорно едва ли не да влиза в особени обстоятелства. Много искам да кажа, че тя въобще не знаеш, че се снима в клипа, както и аз. Нашия приятел Иван Дилев, Иван Дилев в устата реши, че трябва да снимем Емилиана, защото тя написала текста и вика, трябваше да вземем двама актьори. Тя играе себе си, да. И той си, ние много се обичаме с Иван, гостували сме двамата с него тук при вас. Водо, ти си дърво, сега няма какво да играеш, нали? Знам си го много добре, много обичам. Беше но... тук много емоционален ти чувствителен. Много емоционален. Но това е благодарение на Иван. Значи, ако не беше Иван да стои зад камерата да ги обясни всичките тия неща... Иван е уникално просто съществувал, да. Уникален режисер. Да, като да, той като твой близък приятел ти казва, Владо, ти си дърво. Те ми го казаха сигурно един месец преди въобще да се случи клипа. Той ми звънна и каза, Иван, каза ти да се снимаш. В клипа имаше нещо против. И аз как да имам нещо против, при положение, че това е наш продукт, наша рожба. Тоест, веднага се съгласи. И ми съгласих се. Нямаше място за отстъпление. За първи път ли снимаш в клип? За първи път, да. Разкажи за това преживяване. О, това беше страхотно преживяване. Всъщност съм много лесно... 40 градусови температури, сега да кажа това. 100! Да, беше тежко като цяло, защото наистина лятото така беше доста напъпило. И снимките бяха тежки спрямо температурата, но не това е важно. Всъщност бяхме заредени с толкова емоции през цялото време. Толкова давахме най-доброто от себе си. Ние бяхме себе си в този клип. Аз като автор на текста, той като автор на музиката. Ей, като собственик на караваната. Да, и ни беше много лесно. И като човек, който прекарва доста време там, ако правилно разбираме, много хубаво, на арапя. Тя затова включи текста китара теб и арапя. Да. Твоето любимо арапя. Моето ти си бъргазлия. Да, преди 4 години гостувах тук и Деси ми каза, хвалиш тая арапя, да не взема да дойдат много хора там. А, викам глупо. И дойдоха Деси. Да, ама и ти си отишла. Значи хора, много е гадно на арапя. Не да, идвайте. Между другото, това е много неприятна история. Песен, няма смисъл. Не идвайте. А, добре, ти всъщност от 2 години ли каза, че имаш каравана вече там? Да, един мой приятел ми каза, намерих ти каравана, искаше да я купиш. И аз казах да. И така на един къмпинг сме, страхотно място, уникално просто. И там собствениците, които са страхотни. Искам да поздравя моя приятел Пламен, който ни търпи цяло лято да стоим по 3 месеца и половина на това прекрасно Виж, място. Виж, артисти са по 3 месеца на море. Да. А добре, де, така стана дума за закупуване пари, като стана дума. Разбирам, че този проект вашия сега, да, както и следващия, е финансиран по особен начин. Тоест, изисква се жертва. Да. Каква е тя? Каква е? Ми изтеглих кредит също, за да мога да си плата разноските. Браво! То в тази пандемия сега не е удобно някакси да отиш да искаш способ. За музикален проект за първи път в живота си. Си дадох сметка колко е трудно за един артист сам да продуцира собственото си творчество, да се наложи, да получи ефир. Той, оставайки без никакви участия, без никакви събития последните 2 години, не може да разчита само на университетската си заплата, която в България всички знаем колко високо платене. И един музикален проект изисква много средства. Затова той отиде в банката, изтегли кредит. Добър ден, добър ден, дайте тия пари. Да. Те взеха, че даваха. Да. Чакаш ли да ти се върнат? Всеки един... Значи, ако инвестираш, няма как да не ти се върне инвестицията. Рано или късно тя ще се върне. Въпросът е, че трябва да създадем нещо, за да може да, да се възвърне тази инвестиция. Да, да, защото живот и здраве, ако тръгнете сега по детски по участия и с тази песен, изобщо би трябвало да, нали, да има възвръщаемост. Но е много трудно така артиста наистина сам да си прави. Много изключително. Е, защо не потърсихте спонсор? Пак е много трудно. Хората малко се отдръпват. Да, отдръпват се наистина. Опитахме и този вариант. Не, че не ни подадоха ръка. Благодарим на всичките ни приятели, които повярваха в този проект, които повярваха в нас, харесаха го, обикнаха го, запяха го и ни подкрепиха финансово. Добре, пеете за любовта. Кажете сега, с любовта във вашите животи какво се случва? Разбрахме, че момчето е ерген. Цялата любов е навсякъде около нас и трябва да я има, трябва да се случва. Дай да бъдем конкретни. Любовта е и нещо много конкретно. Ами любовта, да, любовта е конкретика. Дай сте питат за твоето семейно положение.
Защото широката аудитория се интересува. Не, шегата на страна. Ние... Да. Ти не беше омъжена? Аз съм Мисис България. След това съм като представител на Мисис България. Представих страната ни на конкурса Мисис Европа. Има две прекрасни деца. Да, това е цялата любов. Така че... И пише стихосбирки. Пише стихосбирки. Да, в момента подготвям втората си стихосбирка. Мой редактор ще бъде великата Камелия Кондова, която също повярва в мен. Владо, а при теб какво се случва? Търсиш ли... Аз съм морето. Искаш ли да намериш тази любов? Та конкретика. Да. Добре, за теб... На този етап. Не, измори ли се да бъдеш ерген? А ти? Аз никога не съм бил. Реално. Аз нямам бракове, но имам семейни животи през годините. Добре. Още не съм аз. Добре. Супер. А за теб промени ли се по същество нещо, след като сложи короната на главата? Не, по никакъв начин нищо не се промени в ежедневието ми. Много исках да избягам от тези промени. Като цяло... Дори от гледна точка на самочувствие, от гледна точка на начина, по който хората гледат на теб. Ми, не, аз не мога да кажа, че съм придобила някаква, кой знае каква светлинна известност с този факт. Даже напротив, аз станах Мисис Европа и сигурно хората разбрах половин година след това. По никакъв начин не съм тръбяла и не съм търсила популярност. Аз го направих просто като предизвикателство за себе си. Но това е вълнуващо самото участие, защото разбирам, че все пак това е доста конкурентен конкурс. Всъщност това беше единствения по рода си онлайн конкурс. Той не се състоя присъствено заради пандемията. Тази година вече представителките се явиха в Естония. Но тогава те трябваше да гласуват за мен в продължение на 3 месеца онлайн. Аз трябваше да представя България с един клип от 2 минути. Какви бяха акцентите в клипа? Акцентите бяха България и мен. Горе-долу по една минута на двете теми. Най-интересното тук е, че всъщност фоновата музика, която звучи на клипа ми, отново е песен на Влад Димов, Яно ле първо либе. Това е моя много любима песен, страхотна. За жалост не е толкова популярна, но... Ей, Владе, браве, ти си помогна на жената. Да. Виж, то всъщност така почваме да работим с нея заедно, така да заради нашето приятелство. Времето, да. И така. И за финал, много бързо. Последно, за кого прави торта, защото знаем, че това е едно от хобитата ти, да правиш торти, завъртяни торти. Да, да, бутикови торти правя. Последно направих за... Не, за нас очевидно. Да, и ми... Може да се поръчате за вашето рождение дни, тя ще ви направи... А, добре, ще взем координатите. Това беше последната торта. Последно направих торта, може би, сега... На... Било отдавна, трябва да наваксаш. Да, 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 трябва да наваксаш. Коя ти е любимата торта? От тези, които аз съм правила ли? Да. На сина ми една торта Барселона. В футболния стадион направих всъщност. И той светеше. Когато изгасиш светлините, футболния стадион свети. Бях имплементирала светлини. Бих инженерна мисъл с целият си биологическия къл. Браво, бе! Ти си много яка. Гледай сега стихове правиш, инсталации правиш. За децата може да се направи торта. Може, да. Добре, благодаря ви. Успех ви пожелавам.